Здрасти! Намираме се на плаж Бутамята Синеморец. Днес има вълнички и е много хубаво. Духа малко, ама моренцето е екстра. Ето какво представлява плажчето. Тук се влива река Велека майче или някаква друга, не знам и аз. Това е плажчето. Свободната част, после са чедърчетата. Това е пътечката за плажа Липите. Доста екстремна. От тук нагоре и после се продължава километър и половина до най-готиния плаж Липите. Тук долу вдясно има и низ скалички, ама днеска е много бурно за да се ходи при тях, иначе там също е много готино. Еми това е. Другите се пържат в момента. Събират последни лъчи. Аз дойдох малко да се разходя тук и да ви покажа плажчето. Много поздрави! Чао!